първият въпрос и основната тема, която избрахме, беше дали ходят децата на годишен профилактичен преглед. Засегнахме тази тема, защото ако има определен проблем в здравословен вид, ще може да започне превенция в ранен етап и лечение. Установихме, че много от пациенти не са информирани, че трябва да водят задължително всяка година детето си на годишен профилактичен преглед. И повечето лекари не са информирали пациентите си. Ако можехме да направим нещо, за да разрешим този проблем относно на недостига на профилактични прегледи, бихме, предполагам, помогнали по всякакъв начин да се информират повече лекари как трябва и по какъв начин да обясняват на пациентите си колко важни са наистина тези профилактични прегледи. Темата ни беше за наркотиците. Най-вече седахме знанието за наркотиците, т.е. какво познават децата и младежите относно наркотиците. Според мен училището и институциите трябва да обръщат повече внимание, да говорят повече по тази тема, за да може тези деца някак си по-често да чуват, че това нещо е вредно за тях. Проблемът с наркотиците може да му се помогне, като не, на младежите бъде говорено за наркотиците свободно. В училище, примерно, не се изучава според мен достатъчно за ефекта от наркотиците, за влиянието на наркотиците. Говори се с едни думи и изрази, които не са познати на нас. Разказва се буквално в един балон какво са наркотиците и какво правят. И дали наркотиците са много вредни, точка, край, следващ урок. Ние сме екип заедно от Стара Загора. До сега проучвахме за децата с синдром на Даун и как те се справят в България, за здравеопазването в България. Избрахме тази тема, защото много малко хора говорят за децата с синдром на Даун и искаме да отбележим това и да обясним на всички, че трябва да приемаме различието на хората и да ги обичаме такива, каквито са. Повечето хора от обществото не се държат добре с тях и не ги приемат като равни, а като недостатъчни. Моето послание към институциите е да обърнат внимание на децата и ако могат да помогнат по какъвто и да е начин, за това децата да се чувстват по-добре в собствената си държава и обстановка. Наистина гласът ни трябва да бъде чут, защото ние сме деца и мислим различно от възрастните. И това, колкото и те да не го осъзнават, наистина би им помогнало за развитието на държавата ни.